много високи и опитни футболисти в състава на Светослав Петров. Центриране на Шано. Без проблеми от този момент за отбраната на старозагорци. Все пак Колю Стане връща опасността веднага в елита, след като година по-рано загубиха елитния си статут. Сега Крум Стоянов обаче с нова възможност за центриране. Получи се там рикошет. Дали топката напусна обаче пределите на терена? По всичко изглежда не. Добро центриране на Колю Станев. Не успя обаче Шано да уведе топката в наказателното поле на Берое. На етър. Топката не е напуснала пределите на терена. Крум Стоянов с пространство пред себе си. Добре елиминира. Вече втори футболист на Берое. Центриране. Опит за акробатично изпълнение на футболист на етър, но топката преминава над вратата. Мариан Иванов е тук. На етър. Топката не е напуснала пределите на терена. Крум Стоянов с пространство пред себе си. Добре елиминира. Вече втори футболист на Берое. Центриране. Опит за акробатично изпълнение на футболист на етър, но топката преминава над вратата. Мариан Иванов е тук. Директно в наказателното поле. Отклонена е тя. Вини Трибуле или Георги Ангелов. Вини Трибуле остава да лежи на терена. А опасността пред вратата на Берое продължава до този момент. От моментното числено преимущество етър. Отново разчита на постепенни разигравания в половината на Берое. Центрирането за Ивайло Димитров не бе лошо, но пък прекрасно владяно от страна на Годой. Продължава Годой да владее. Комбинира с Енцойос. Едвин Ласо. Отнета му е топката от Шахредин Бухолда. Възможно за контратака на етър. Много лошо подаване обаче на Ивайло Димитров, сега обаче в наказателното поле на Берое. Няма нужната подкрепа обаче. Димитров все пак топката достига до футболист на етър, който я праща над вратата. Янко Ангелов, Мартин Моран и Мозис Кандидос действат като трима в халфовата линия. Шахредин Бухолда, Шано. За съставите само след малко, след като Крум Стоянов, най-опасният футболист на етър, отправи центриране, с което с известна доза трудности все пак се справиха старозагорци. И при отнемане на топката да се създадат свободни пространства, такива каквито има сега за Колю Станев, за Мартин Моран. Не успя обаче. И при отнемане на топката да се създадат свободни пространства, такива каквито има сега за Колю Станев, за Мартин Моран. Не успя обаче. Бързоногите Вин Трибуле, Джани Политино и Сантьяго Годой да бъдат основни действащи лица. До този момент обаче етър се умява да се възползва разредена